Знаете ли каква е била енергийната напитка на древните римляни? Останете до края на това видео, за да разберете този и още няколко смайващи факта за тази велика империя, които със сигурност няма да прочетете в учебниците. Аз съм Георги и днес ще ви представя един кратичък клип, който е плод на огромната ми любов към анимацията. Моля ви, напишете ми в коментарите на каква тема желаете да е следващият клип. Приятно гледане! Много отдавна в Римската империя е имало остров на име Перея. Там изпращали жени, които създавали много проблеми, особено ако са били от знатни семейства. Дъщерята на първия римски император Октавиан Август, Джулия, също била заточена там заради неспирната си поход. Харесвате ли лилавия цвят? Древните римляни имали специални чувства към този цвят. Лилавите одежди били символ на статут в империята. Те били носени само от императори и сенатори. Считало се за предателство, ако друг освен императора бъде облечен изцяло в лилаво. Сещате се какви са били последствията за този смелчага? Знаете ли, че в Древен Рим около 149 година преди Христа е имало закон на име Лекс Скантиния? Според него, римските граждани участници в еднополови връзки трябвало да бъдат прокуждани и осъждани на изгнание. Римляните имали ефективен натурален контрацептив, това било растение на име силфиум. И познайте, формата на семената на това растение са във формата на сърце. Винаги, когато се почувствали изморени, преторианците слагали в напитките си ароматен прах, който правили от сварени в оцет кози екскременти. Да хората по онова време смятали, че това ги възстановява. Знаете ли, че когато на императора му омръзнело да гледа стандартните императорски битки, той нареждал арената на Колизеума да бъде заливана с 1-2 метра вода, за да могат да се пресъздадат морски сражения в нея. Хората в Древен Рим използвали урината като лекарство за почти всичко, дори за избелване на зъбите си. Както днес, така и по онова време, хората са обичали да демонстрират социалният си статут. Признак за богатство се считало да носиш цветни дрехи, изкуствено оцветени от багрила, защото най-често тези багрила били носени от много далечни страни. Сами разбирате колко трудно за уреждане било това. Още по-трудни за уреждане по онова време били зъбните протези. В Древен Рим те са стрували цяло състояние. Приятели, зад тези няколко минути дигитално изкуство се крият часове работа. Ще съм безкрайно благодарен на всеки от вас, който хареса клипа и последва канала ми, а 3 от вас, които напишат в коментарите «Дигитално сърце», ще спечелят безплатни дигитални карикатури от мен. Бъдете здрави!